френд! Аз съм Пикачу 5000 и ще ви изненадам с едно нещо. Ще направим Майнкрафт поредица. И да, и може след седмица да почна да играя онлайн. Сега само да си избера някое скинче. Аз имам само един скин, добре. Но за онлайна, който ще играем след седмица тогава ще си го спомена от тези. И за онлайна, който ще играем седмица, ще си подготвя нови скинове. Благодаря, че обърнахте внимание също на този клип. Те са коледни. Пер ще игра с това. Аз точно този сервер ще подготвя Q. Той е истински сервер. Играе се на едно село Лозенец. Но няма да казвам IP-то, за всеки случай да... да. Смятам първо да го започнем от креатив, просто така. Айде да е. Само се взема каменно лъжие, малко броня и отивам на това. Не съм читър, просто... гледайте къде ме спална. Да, на малко идиотско място ме спална. В много гаден бион. Затова малко ще се отдалеча от мястото. Не знам. Там има нещо. Тъпо дърво. Добре. Тук ми изглежда най-добре. Да, уютно. Да. Ще си подготвя... той ще бъде наполовина лагер. И да. Ще си приготвя само... Ще спра на пауза. Да. Ето само това исках да взема, нищо друго, защото просто те неща много трудно се намират. Ето виждате, не съм си взел метали или нещо друго особено. Да. И трябва да си насъбера храна. Защото в такива бионове няма много храна. Супер. Не съм си взел някаква много здрава броня, но каквото мога, това ще направя. Така, аз няма да бъда скитник, ще бъда скитник, но от време на време е смисъл, че трябва бързо да си направя къща. И да. Ще бъде в тази горичка. То няма да е нещо голямо или широко. Една стройна къщичка. Може и на дърво да стане. Синема Гуго. Така... какво прави този камъчук? Дано само нещо да не ме нападне тук. Ще бъде голям смях. Така.
Ще си направя... Ще си направя крафтинг тейбъл. Пръчка. Да. Ще започна с къщата. Тя ще бъде участие от дъб. Ще бъде от дъб. Да не бъде нещо много модерно. Или подобно, но... Така, звучи ми много добре. Да се направя къща от дъб. Мисля, че спестявам материали така. Много материали. Няма да си правя прозорци. Няма да си торчва. Мисля, че за една къща е много добре, като си така новак, не че аз съм новак, но аз имам колко 5 години строене в Майнкрафт, за да гърба си. И да, аз не съм някакъв... Просто съм си... Просто се подготвям, не че не искам да мамя. Но искам само да си оръжие, просто. Ето, нищо... Не съм взел нещо особено. Аз съм си взел... Свърши ми тарта. Аз съм си взел само едно оръжие и толкова. Оръжие, едно легло и толкова. Не съм взел нещо голямо или силно. Мисля, то по принцип началното оръжие трябва да е от дърво, но аз предпочитам да е от такова. От камък. И ще използвам само камък тук. Просто защото диаманта много се хаби и се губи. Голден не е толкова силен. И айръна също става. Но предпочитам. Стоун си е най-добре според мене. И според братовчеите ми е така. Но ние много обича да използвам само айрън и даймонд. И търче, ама сега няма. И вода. Тези цвета ще ми трябват и кофа с вода. Добре, това малко ще ме осложни с тази кофа, но не е големия проблем. Може тук да е много добре. Стройна къщичка. Сега ще си направя и... Айде и така врата. Ще си направя и чест. Да си прибирам работи. Къде е честа? Добре. Да си това. Ще сложи и факли. Аз не ви ли харесва? Според мен е много хубавичка. Да едно само да не се събуждам на покрива. Но... добре, става. Сега да се събера работите. Ще си събера факлите тук. Да. Всъщност не, дървото ще си удържа в себе си. Ще ми трябват и тези клечки. Ще си направя моя мина. Да, ще го взема това да го обработа. И... отново ще купая. Да. И да. Ще го обработа и това, дето съм дърво. И да, ще го направя. Тук е една кирка да мога да... Това да го правя така. И да, стройна къщичка, хубаво. И да. Значи...
само да не съм се разпил къщата под мина. И си ги правя такива ниски къщичките, само по една причина, да не влизат ендермани, защото ако някакъв ендерман реши да влезе, той ще се бъгне. Защото те са високи 3-4 блока някъде. Да. Така че е добре, че сме се направили така къщата. Толкова ниска. Висока колкото героя. И да. Та, какво трябваше? Да. Ще си направя така. Ще си ги напекате. Това няма да ми стигна за много време, но каквото стане. Левели ли получих? Добре. И това ще си го взема. Нужда така. И сега си имам най-хубавото прожарка. Нощ ли? Нощ ли? Чакайте. О, нощ. Аз не седих, че вече е нощ. Да, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Благодаря ви, че ме гледахте. И другия ми клип ще бъде отново на Майнкрафт. И до скоро, мои френдове.